Кампанията е с цел повишаване здравната култура на, така, на населението, с идеята, нали, да обръщат повече внимание на здравето си, да бъдат информирани за рисковите, които крие тяхното поведение спрямо другите, нали, и в, така, в ежедневието, и в сексуалните си контакти, и в, така, изкушенията, които ни предлага, нали, живота. Така че трябва да се внимава. Има начини, нали, това нещо да бъде предотвратено, когато използваме предпазни мерки, но няма повод за притеснение, защото винаги можем да се изследваме, винаги можем да вземем съответните мерки рано, ако го направим това нещо. И заболяването и инфекцията HIV и заболяването СПИН не е стигма, нали, от която трябва да се притесняваме. Напротив, ако вземем рано мерки, можем цял живот да живеем с тази инфекция, като има достатъчно добро антиретровирусно лечение, което се прилага и което може да ни осигури едно добро качество на живот. По време на антиспин кампаниите, тогава така поразбумваме малко духовете и тогава напомняме на хората, че има такова заболяване и че те могат да проверят своя здравен статус по отношение на това заболяване. Тогава могат и да се информират, нали, за неща, които примерно не са им ясни, или ги притесняват някакви неща. Така че тогава има повече, може би, интерес от хора, които да проверят здравния си статус, но може би тези, които имат рискови сексуални контакти, имат безразборни полови контакти, тези, които употребяват инжекционни такива наркотични средства, нали, са си позволили или са имали такъв момент, в който са изпаднали в такава ситуация. При здравните работници винаги съществува такъв риск, разбира се, ако не се ползват лични предпазни средства. И другото вече при бременните жени, които са с такова заболяване и раждат дете. Това е един от начините за пренасене на инфекцията и трябва да се проследява и майката, и детето, и да се вземат съответните мерки за лечение. Когато стана войната в Украйна, тогава имахме, нали, в Бургас особено, имаше доста бежанци, които трябваше да бъдат настанени, пристигнали в чужда страна, те пристигат със съответния здравен статус. Разбира се, имаше и такива, които са се лекували, нали, за заболяването в Украйна, и тук начинът беше да минат през кабинета, да бъдат доказани и в България от Националния център по заразни и паразитни болести, че са заболяваните, да могат да бъдат включени в лечението, което предлага страната. Цифрите говорят, че България е с ниско разпространение на заболяването. На 100 000 души 3,9 са за България цифрите, като това са данните за 2023 година. Разбира се, за 2022 година са 4,8 на 100 000 души, но така ли иначе в европейския регион са повече, 5,1 на 100 000 са лицата. Така че България е със сравнително ниско разпространение на заболяването. Разбира се, тук има един такъв, може би, момент, че не всички, които може би са заразени, са установени, са изследвани и се лекуват. Така че абсолютно ги призовавам. Нали, това с нищо няма да ви навреди. Напротив, колкото по-рано е хванато едно заболяване, толкова по-голям е успеха и на лечението, толкова по-лесно е и приемането на самото заболяване, нали, за да не се стига до
осложнения, които могат да настъпят и да влушат качеството на живота. Така че това лечение в по-ранен етап дава едно много добро качество на живот и продължителност.